все приятели, близки хора, наши колеги, студенти по култура и медии. Преди броени дни емблематичният и различен наш именит скулптор и художник Ставри Калинов навърши 75 години. Благословен да е, че го има, че създава толкова стойностни и въздействащи творби, че с остроумието и своята самобитност осмисля нашия живот. Не случайно, по повод на неговата годишнина, президента на Република България, господин Румен Радев, отбеляза: за цялото българско общество и за много ценители на изящното изкуство и извън пределите на страната ни, вашето име се превърна в синоним на творчески успех. Постигнат с ярка художествена дарба, съхранен с енергията и вдъхновението на неповторимия личен почет, свободата на духа, от която всяко поколение има необходимост, във ваше лице има свой автентичен представител и културен стожер, пише президента на републиката до маестро Калинов във връзка с неговата 75 годишнина. Нищо няма да добавям към тези редове. Те говорят достатъчно красноречиво, но ще кажа нещо от сърцето си, от душата си, от ума си. Елементарна, но точна фактология, свързана с най-новата юбилейна изложба на Ставри Калинов на откритата сцена на театър Сълза и смях, който също е юбиляр и чества своята 110 годишнина, сочи, че пред нас са експонирани 30 произведения, от които близо половината са картини маслен живопис, 15 графики или както преди много години Ставри Калинов ги нарече калинографики, и затова и моята книга за него се казва Калинография, и затова и сина ми Калин, на който Ставри е кръстник, се казва Калин. И да не продължаваме, до Михаил Калинин няма да стигнем. Така. Тяхната, има и няколко купринени работи, между прочим, ще ги видите, ако вече не сте ги видели. Оригиналността на тези произведения е изумителна, тъй като техниката и използваните материали, държа да подчертая, са изобретение и патент на автора. През десетилетията той непрекъснато будеше и продължава да буди удивление с уникалността и мистериозността на своята работа. По категоричен начин той доказа, че е в състояние да сътвори произведение на изкуството от всякакъв материал, загадъчен, черен, извънземен. Определението е мое, аз нося отговорност. Прах, чиято алхимия е забъркан от самия Ставри Калинов. Също така стъкло, студена керамика, куприна, силикон и даже мухъл. Маестро, изпускам ли нещо? Сигурно. Разбираеми са трудностите пред... Извинявай за стенето тук, ако обичаш в средата, за да може да... Маестрото да е в кадър непрекъснато и да се вижда. Благодаря. През всички тези десетилетия Ставри Калинов непрекъснато будеше удивление със своята уникалност и мистериозност на работата си. По един категоричен начин той доказа, че е в състояние да сътвори, казах вече, наистина необикновени творби от всякакъв материал. Дали няма и лунен прах? Малко. Но да не гадаем. Какво биха казали, ако са на тази изложба традиционните изкуствоведи? Биха се затруднили. Обикновено хората, които традиционно анализират творби на изящните и пластични изкуства, се препъват в опитите си да коментират изложби като настоящата. Ставри Калинов е харизматичен, енигматичен, магнетичен, тъкмо защото не се вмесва в тези трафаретни стереотипи. Не можеш да говориш конвенционално за неконвенционално. Не можеш да говориш банално за небаналното. Не можеш да оценяваш със стандартни методи нестандартното. Единственият верен път към разбиране и осмислене на
творчеството на майстор Калинов е тоталното отдаване на свободната асоциация, доверяването на сетивата, на душата и на нашето подсъзнание. Посланията на този неординерен и безкрайно иновативен художник са заредени с много любов, доброта, нескончаема мъдрост, ценности и добродетели, за чието дешифриране не са необходими нито специално образование, нито предварителни инструктажи, а най-малко снобска преднамереност. Неговите ценители, широката публика и приятелите му трябва да са благодарни за тази щедрост. Имам предвид щедростта, с която той ги обсипва със своите приказни, митични и алегорични типажи и персонажи. Предполагам, че всички присъстващи ще се присъедините към желанието на този знаменит художник. Какво е то? Да продължава да сбъдва своите преки мечти, но и дай Боже да се сбъдне и най-голямата му мечта. Той ме е упълномощил, аз ще ви кажа коя е неговата най-голяма мечта, а вие му го пожелайте. Може на ум, може на глас, може после с поздравления, прегръдки и целувки. Най-голямата мечта на Ставри Калинов е да се появи онзи меценат, който ще събере на едно място всичките му произведения, за да създаде музей, галерия на това вълшебно изкуство. Така ли е, бе? Желаем. Предполагам, че ще подкрепите и още един апел. Апелът е към самия Ставри Калинов да продължава неуморно да изпраща своите светли и чисти послания, като ни привилегирова щедро към тях. Всъщност Ставри Калинов ни подарява своя свят, своя собствен свят, приобщаване към най-съкровените си въжделения. Това е свят, изпълнен с неизмерими доза любов, независимост и творческа смелост. Венецът на този свят е свободата на изкуството. Благодарим ти, майстор! Тя си е твоя. Те Господ ти е дал от тук нататък. Ще ви предупредя, отделете се още 40 минути, за да изслушате. Не, 40 часа. Аз съм като вас всеки ден един гост на Подъл Дена. Гост под ден. Духът е гост на Подъл Дена. Това го осъзнах още 4 годишно бебе. Ако искам да ви помоля да ми гавате 100%. Аз не се издокарвам. Любо Стойков малко ме. Охо, аз малко по-земно ще говоря. Тоест, от детето, от 4 годишна възраст, аз съм това. Само, че не можех. Нямах занаята, но духовната част ми беше в мен. И си позволих лукса да не хода на училище, на църква и държавата. Аз през целия си живот бех сам. И затова има една дума, и сам да съм от трамвая, обаче се бутам. И аз се бутам със себе си, а трамвая е моят живот. Когато си позволите лукса да можете да се плагиатствате, много важно казано, не знам дали ще ме разберете всичките, да се плагиатствате. А плагията е онзи, който черпи духа, а духът е най-неизчерпаемото нещо. Това е свръхъестествено, извънземно, заземено, инвито посадено. С дезокси е вибрено на клювото ни съобщение. А това нещо, ако го осъзнаете, ще разберете, че във всяка ваша професия трябва да бъдете всеодайни, а не административни, може да обида някой, извинете ме, администрация. А знаете ли какво значи администрация? Един малък ад, не голям, малък ад. И така, аз мога да говоря денонощно. До края на живота си, без да спя, без да сгреша, но ще кажа още няколко думи. Благодаря на моите родители, понеже потомството е роднинство на Исус Христос. Запомнете нещо, което значи генно инженерство. Гена е генерално реално. Генерално реално. Това важи и за растенията, и за човека, и за животните, и за планетите, и за всичко. Много е важно откъде си е роден.
и искам да попада на моите родители, че ме родиха, отгледаха и се извинявам публично сам пред вас, че аз не ги слушах, не ги уважавах, докато не станах нещо. След това започнахме да се уважаваме. Аз бех един ненормални. А когато си ненормален, значи си ненормиран. Не се смеглели, всички се смеете. Ме вие сте нормирани. Вие знаете, че 6 по 6 е 36. Никога не е верно. Взимам нейната шестица и моята шестица. И важно да каква стойност имат шестиците, а не 6 по 6 е 36. Представете си, моята шестица да има 10 000 лева, неговата шестица 1 лев и ги умножиме да станат 36. Не може. И затова бъдете свободни от днеска натам, малко по-свободни. А свободни значи да ползвате своя буден ден. О, своя буден ден. О, своя буден ден. Благодаря ви, бъдете щастливи, а щастието се базива на следното условие. Да ви щат всичките тия. Аз съм щастлив днеска. И последно, малко ми е тъжно, на днешния ден изпращам един от най-най-най-най уважавани от мен и от ваш човек. И нека да бъде това и в негова чест. Благодаря ви. Уважаеми присъстващи, сега думата имат платната, коблените и изкуството на Ставри Калинов. Заповядайте. Не, момент. Искам един от публиката, който си иска, на микрофона да каже нещо. Който си иска, може да е дете, възрастен, какъв ти ще е. Някакво студентите. Тами. Айде, намерете смелост, ама ви моля, дай смел човек. Не, Любо Стойко, ти си. Аз предлагам това да бъде съпругата на Ставри Калинов и го обреквам публично, че ние благодари, той се знае защо. Thank you.
Добре, чудесно. Тишина, моля. Видение. Пристъпвам бавно и вървя към теб. Покърната с бяла пелерина. Земята цяла е обвита в лед и светът е страпа в тази люта зима. Въздухът е в сребър и дантели, извезани с нежни копринени конци. Дали ангели са ги изплели тези пленителни купи? Опитвам се да бързам, за да те докосна, да хвана твоята протегната ръка и по пътя с теб да тръгнем двама към вълшебен свят, към вечността. Пристигнах, къде си? Докосвам твоята невидима ръка. Оглеждам се, но теб те няма. Дали е сън или видение е това? И слънцето изгрява, заблестява, стопява бялата ми пелерина и ангелски крила ми подарява, за да мога да летя и да открия теб, защото вярвам, че там някъде ти има. Чудесно! Ела, ела, удари ти един клавиш, удари клавиша! Айде, супер! Момиче, ти ни докосна!